При кошерчетата съм, колеги. Днес е 14 юни. Последния път бях при тях 24 май, където извадих мед от този кошер и го разделих на две, като половината пити преместих в този, който е номер 4. Сложих пити за изграждане и в двата. В този сложих 5 броя, за да го напълня отново. В този сложих, мисля, че 2 броя. А последния бях прегледал магазините, все още нямаше мед. Целта ми днес е да отворя и да видя какво е положението с тия два кошера основно. Понеже не знам къде остана майката. Искам да видя дали са изградили питите, дали има пило, дали в двата кошера има майка, въпреки че още е рано, според мен. Но ще погледна, за да видя, да се осведомя какво се случва конкретно с тия два кошера. А в третия ще погледна дали са започнали да качват нещо в магазините. Започвам, колеги. Слагам ръкавичките. Запалил съм пушалката. Да видим какво се получава. Има пчели в магазините. Оправили са питите, след като съм извадил меда и отново са тук. Пчеличките са тук. И слагат нектар, което е много хубаво. Ще опитам да вдигна магазините, за да видя какво става отдолу. Тежки са! Определено намалял броя на пчелите, не е както предния път. Тук гъмжеше от пчели предния път. Това е една основа, която са започнали да градят, но не е изградена напълно, но градят. Втора основа, почти изградена, няма яйца. Не виждам яйца. Възможно е да съм преместил и майката от другата страна. Основа. Не виждам яйца. Има пчелички с паршец. Надявам се по-натам да има яйчица. Ето майка. Това е майката. Имаме майка. Да виждам яйчица. Ако е млада майка, още да не се е оплодила. Тук мисля, че има яйца. Изключително дребни са, но мисля, че има. Да, тук има яйца. Майката е тук и тук има яйца. Поради тази причина прибирам рамката и повече няма да ги закачам. Само да внимавам да ни я натисна. Но тук имам майка, която снася. Внимателно прибирам. Много внимавам, защото майката е тук. Нивото на пчеличките е добро. Като бройка. Спокойни са. Това ми е достатъчно. Повече няма да го ровя. Много е вероятно тук да се е излупила нова майка. Защото тепърва започва да снася. Което най-вероятно означава, че в другия кошер съм преместил, като съм разделил този, съм преместил майката заедно с пчелите в другия. И там най-вероятно вече има сериозно количество пило. Но ще видим. Ще сложа тия най-малко изградените. Копвам средата, за да ги работят и тях. Като цяло тук имам
5 двосечни основи, които са почти изградени. Другите са стари пити. И намерих майка, която беше почнала да снася на... Мисля, че ето тази пита. Бяха много малки яйчицата, едва ги забелязах, но ги забелязах, което ме навежда на мисълта, че е много вероятно тази майка да е млада, а майката от този кошер да е отишла в другия. После като го отворим ще погледнем. Ако има там старо пиво, значи точно това е станало. Отново са ги напълнили, нямам представа с какво. Живот и здраве, ще берем отново мед. Ето как изглежда магазина. Магазина е пълен с пчели, а двата магазина едва ги вдигнах. Но не е запечатан, пълнят в момента. Идваме тук. Така, отварям следващия, в който прехвърлих 5 пити от първия, който гледахме току-що. На 24 май, когато варих мед и беше препълнен с пчели. Ако е това, което си мисля, старата майка е тук. И тук би трябвало да има по-възрастно пило. Има много пчели. Дали няма се наложи да разширявам, сега ще видя. Медова рамка. Слагат нектар. Виждам пчелички с прашец по тях. Основата е изградена. Слагат прашец. И има майка. Ето е майката. Като най-вероятно, колеги, тази майка е старата. Едното и крилце не е пълно. Сега трябва да видя за яйчица. Има яйчица. Искам да видя дали има и по-възрастно пило. Ето. Пълна рамка с пило. Ето. Ами. При толкова пило, освен да направя още една-две восъчни основи и да ги сложа. Ето отново пило. Вижте какво става. Определено трябва да добавя восъчни основи. Леле, вижте как работи. Избегнах роя, извадих мед на 24 май. Направих отводка, която отводка съм сложил старата майка, без да знам. Тук е снесла страхотно. А най-хубавото е, че в предния кошер са си направили майка, която вече снася. Току-що е почнала да снася. Ще оставя това както си беше и ще направя две восъчни основи, които да им сложа. Ще сложа капака, за да преместя камерата. Този няма да го отварям долу, а само ще видя в магазините какво е положението. Това беше отводка. Една година се развива, сега е втората година. Няма идеи. Понякога така става. И тук няма. Ето. Тук изглежда пълно. Няма да го разбутвам. Слагам магазините и ако качат нещо, качат. Ако не, здраве. Това е, колеги. Направих прегледа и съм доволен.
Тук имам отводка с старата майка, която взех от този кошер номер 2, в който се е излюпила нова майка и я започнала да снася. Отново са напълнили магазините. Тежки са, едва ви дигнах. Видях в горния магазин, че слагат нектар, не е запечатан, но съм учуден как за толкова време са успяли да напълнят. Това е, доволен съм. Крайното кошерче изглежда силно, изглежда, че има много пчели, но не работи в магазините. Оставям го за сега така. Тепърва предстои липа и слънчоглед тук при мен, така че може в един момент да почнат да качват. Това е за сега. Аз имам още малко работа по правене на основи, да добавя там, за да има място за майката, понеже при толкова много пило със сигурност има нужда от още рамки в кошера. Положението с кошерите, колеги, ми дава възможност да ви покажа как си правя восъчните основи. Имам рамки оттелени. Това е една обикновена дъска, която съм сложил отдолу 2 летви за подложка, за да я вдигна, за да не е плътно на масата. Слагам си рамката е така, телчетата да попаднат върху дъската, а рамката да пропадне надолу. Ето я. Премервам и виждам, че трябва малко да отрежа с едно макетно ножче, так. Слагам отново. Вече си влиза. Намествам си я добре. Тук имам едно стъкло, на което съм залепил една дръжка с двойно лепящо. Слагам стъклото върху основата и с това уредче, което съм се закупил, нагряваме жиците, телта, за да влезнат в... Хващаме единия край и другия край, зависи от това как ви е оттелена рамката. Изчакваме малко, жиците се нагряват, влизат в восъка и сега за пред камерата ще се изложим лили. Ето вижте как стана. Тук малко не ми се е залепила в долния край. Сега повдигнах рамката върху дъската, за да мога да натисна по-добре телчетата и ще затопля само тия двата. Тук по-бързо го правим, защото по-бързо се загрява телта и прорязва много бързо восъка. Ето, залепихме го навсякъде. Добре, още една. Тази е по друг начин оттелена, но няма никакъв проблем. Почва от тук и свършва тук, отдолу. Слагаме. Момент да затворя врата. Да не ни прече на аудиото, така иначе днеска аудиото беше ужасно. За следващия път ще се постарая да го направя по-добре. Имам микрофони, но не ги сложих. Слагаме с основата, наместваме добре. Притискаме. Включваме машинката. Двата края са ни теловете вход-изход и загряваме. Ако са много дълги, може наполовина да го направим. Първо от тази страна, след това местим от тази страна. Да видим какво е станало. Дали ще има нужда от още. Достатъчно добре. Пчеличките ще си я дохванат. Ето. Бързо, лесно, удобно. Слагам тия двете рамки в кошера, за да ги изградят и да има място, къде да се разширява този кошер, защото има страшно много пило в него, но няма достатъчно рамки според мен. Сега ще сложим, за да сме сигурни, че всичко ще е наред. Това е от мен. До скоро, колеги!